Днес ще сготвим пица в тава. Това може да не е рецептата на баба ви, но знам, че ще е поне толкова вкусна. За целта в купа измерваме 425 грама брашно тип 00, моето е 13% протеин, 7 грама суха активна мая, 8 грама сол. Разбъркваме сухите съставки и на два пъти добавяме общо 285 грама топла вода, около 30 градуса. Разбъркваме добре до получаването на грубо тесто. Добавяме 20 грама или лъжица и половина зехтин и умесваме тестото в купата. Покриваме и изчакваме 20 минути. След като изтече времето, обърнете тестото на работната си повърхност, без да добавяте допълнително брашно. С шпатула проверете, че няма залепване и започнете да месите, като навивате единия край на тестото като руло и натискате с пръсти. Завъртете тестото и повторете. След няколко завъртания намазнете контейнер с зехтин, като не забравяйте и страните му. Оваваме добре тестото в зехтина и го оставяме да втаса за 30 минути. Както виждаме, маята работи активно за нашата пица. Изкарваме тестото върху работния плод и го повдигаме, държейки го с пръсти през средата. Оставяме гравитацията да го разтегли. Повтаряме тази стъпка и по другата дължина на тестото. Завийте на руло и отново приберете в контейнера, покривайки го за час. Докато чакаме, може да подготвим и останалите продукти. Започваме с доматения сос. За него аз ползвам готова пасата, но може да ползвате и пасирани домати от консерва. Добавяме половин лъжичка сол, една лъжичка захар, половин лъжичка гранулиран чесън и щипка риган. Разбъркваме и оставяме в хладилника. Нарежете на тънко около 250-300 грама моцарела с ниска влажност и приберете в хладилника. След като тестото е втасало добре, сложете няколко лъжици зехтин в тава, обърнете контейнера с тестото върху нея и оставете то само да изпадне, за да се пробваме да запазим тестото пухкаво. Изсипете още лъжица зехтин върху тестото и започнете да го масажирате с пръсти, така че да изпълни цялата тава. В случай, че тестото ви започне да се свива, изчакайте няколко минути и пробвайте отново, тогава проблемът би трябвало да е решен. Покрийте го и оставете да втаса половин час. Както можете да видите, тестото е меко, пухкаво и пълно с балончета. Като начало нареждаме филийките моцарела плътно по цялото тесто, като те ще предпазят тестото от влажния сос. Заливаме с доматения сос, като го разпределяме по цялата повърхност. Може да изпечете и така, но аз предпочитам моята с пикантен салам. Ако и вие смятате така, наредете салама на гъсто, защото когато се надуе пицата, той ще уредее. Печем във фурна, предварително загрято до 170 градуса с вентилатор. Започнете да следите пицата след 17-18 минути във фурната и я зададете в момента, в който ви харесва на външен вид. Проверете дали основата е добре изпечена. Ако не е, включете котлона си и я допържете за няколко минути. Ако това не е опция, я върнете обратно във фурната. В перфектния случай е добре да изкарате пицата върху мрежа, за да може да изстине и запази хрупкавостта си, но честно казано тя обикновено изчезва твърде бързо. Както виждате, основата ни е златиста, а топингите запечени. Изчакваме няколко минути, за да стегне кашкавала и режем на парчета. За това количество пица винаги ми трябват подкрепления, но пък и винаги има желаящи. Ако ви е допаднало това видео, може да го харесате по-долу. А ако искате да видите и нашите бъдещи рецепти, може да последвате канала. Да ви е вкусно!